мечта, застанете така в една редица. Иди до Михайлка да се снимам. Ела до Михайлка да се снимам. Я да се подредим за снимки. Зад Михайлка, зад Михайлка. Да, да. Браво. Момчета, идете да вас снимам. Браво. Кажете честит рожден ден, Михайлка. Ден, ден, Михайлка. Идите там. Идите там. Ела, ела бързо, бързо. Ето ставам за аниматор, за аниматор. Кажете всички чести рожден ден, Михайлка. Да си жива и здрава. Браво, Кеви, пригърни е тази, пригърни е. Пригърни, Михайлка, пригърнете се. Всички, всички, пригърнете се всички. А, така. Ето аниматора, дойде. Браво! Браво, Михайлка! Михайлка, дай пет! Да си ми жива и здрава! Да, изчакваме аз маничко, след малко отиваме в другата сала. Аз сега не Михайлка! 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 Иди до мами да те снимам! Да! Красавица! Киви, яворе! Е, сега ще го снимаш как? Само внимавайте да не се ударите. Браво, малко време. Браво.